него вие ще видите, ще приемате в своето чисто сърце. Той ще го там заедно с родителите участвахте вие за пръвите светанство Исус. Начало тази Евхаристия или светена вода знак, че ние принадлежим на Бога и сме призвани да бъдем чисти, непорочни. Благодати на този, който дава ни живот, поддържа го и който ни храни, лекува и ни води. А води ни към възвишение неща, към Царството небесно, там, където живеят светите и ангели и Божие створения небе. И днес ние в това небе може да участваме. Вие за пръв път по необикновен начин ще приемате Исус при своята душа. Можем да кажем, че небето идва при вас. Защото там, където е Исус, там е щастие, там е небето. И вие, надявам се, подкрепени от силата виж, чрез таинството изповед и редовното причастяване, ще разказвате колко благ и добър е Бог, колко добър е Исус, вашия Пастир. И ще бъдете като тези ласки, сложени на алтара, които припомнят, че тук е без вас необикновено нещо, свято нещо. И вие света в училище, там където ще изпрати Господ, ще свидетелствате, че има вечен живот, че има приятелство с Бога тук на земята, а пълно ще го срещнем по пълен начин в небето. И като тези лампи с олио и като фенерчета ще разпространявате светлината с Бога. И като тези лампи се нуждаят от олио да не загаснат и фенерчета да имат батерии, някой да ги зареди, така и вие и всички ние се нуждаем от честата среща с Исус в светеното причастие. Да слушаме думите Му, четейки Евангелието. И тогава можем да кажем, че Той винаги ще живее пред нас. И брати и сестри, аз ви пожелавам този хубав празник да сте най-красивия ден в живота ви, да го помните и да имате приятелство с Исус. Все посилно, всеки ден по-колко да се изразявате на Неговата доброта, да сте смели и радостни, да преживявате най-красивото приключение, което може да придобие човек. Това е приключение приятелство с Бога. И после, като порастете, по примера на вашите родителите, ще имате семейства и ще разпространявате тази светлина, Божията светлина в семейството и в света. Затова ви пожелавам, нека Исус, добрият Пастир, да бъде този, който ви държи за ръката, а Неговата майка, Богородица и наша майка, да ви винаги показва къде Той се намира и да чуете в сърцето си Неговия глас, изразително, който ви поощрява, който ви дава радост, който ви казва, че ви много обича и вие да обичате другите, като Той ни е заповядал. Нека сега, брати и сестри, да кажете, че искате да бъдете единствено Божи, да се отличете от злото, да заживеете като Божи деца. Нека да станем и да станем успешни.
19. След вашето рождение, родителите и крестниците са се молили, за да получите свещеното крещение и са обещали, че ще ви възпитават вярата и ще ви учат да живеете така, както подобава на Божите чеда. Сега дойде времето в вашия личен живот, сами да изповядвате вярата в Бога и да се отречете от противника Бога и на човека Сатана. Затова питам всеки от вас, отричате ли се от греха, за да живеете в свободата на Божието чедо? Отричате ли се от всичко, що води към злото, за да не може грехът да ви овладее? Отричате ли се от Сатана, неприятели на Бога и човека, причинителят на греха и нещастието? Сега питам за вашата вяра. Вярвате ли в Бога, всемогъщи Отец, Творец на небето и на земята? Вярвате ли в Исус Христос, единствен Негов Син, наш Господ, който се е родил от Дева Мария, умрял и бил погребан, и е възкръснал от мъртвите и седи отдясно на Бога Отца? Вярвате ли в Светия Дух, Святата католическа църква, общението на светлите, опрощението на греховете, безсветението на тласта и вечния живот? Да. Това е нашата вяра, това е вяра на църквата. И ние се всички гордеем, че вярваме в Исус